Здравейте хора, аз съм Христо, добре дошли в моето видео. Днес ще ви направя ревю на тази играчка пералня, която мама ми взе преди малко. Тя има реалистични функции, чекмедже. И вижте, така се включва и така се отваря. Сега мисля да сложа няколко дрехи вътре. Така, като например дрехите на тази кукла Таня. Така че нека го направим. Добре, ето след като свалих дрехите на Таня, понеже са мръсни, сега нека отворим пералнята и да ги сложим. Добре, ето приготвиха така вътре. Съжалявам, че ми отне време, ама то барабан е доста тесен. Сега слагам препарат. И сега, програматора обаче не може да се върти, но само тия копчета работят. Така че, ето както може да видите, светва. И пускам с вода. Ето сега вижте. Сега ще я да натисна бутон на за въртене, но ще го направя после, след малко, така че сега ще се видим след малко. Пералнята изглежда се е изключила. Сега нека натиснем отново, да пуснем да сложим вода. Ето както може да видите се върти. Снимам. Ето както може да видите се върти и се тресе. Защото съм на легло. Ето това изглежда като куклен след как се перят до дрехите. Кой ще стане? О, това е центрофуга. О, ето автоматично пере. Нека видим. Ето как изглежда прането на Таня отвътре. Ето сега при центрофуга. Сигурно ви харесват светлините отвътре, като светят. Дискотека. Забравих да ви кажа, че тази пералня продължава да се върти на режима автоматично въртене. Айде сега почнат режим центрофуга. Извинете ме за секунда. И ето готова е. Сега нека отворим. Айде прането на Таня падна. Ето полата. Ето и горнището и опашката. И хора, надявам се това видео да ви е харесало с пералнята. Просто да... това е отражението. И с прането на Таня и вижте това облекло. Забавих да ви спомена, тази кукла Таня може да се променя хем в русалка, хем в човек. Ей, Таня, да не се превърна в малката русалка. Добре. Хора, надявам се това видео да ви е харесало с пералнята. Ако ви харесва, абонирайте се, пишете в коментарите и харесайте с палец нагоре. И много благодаря, приятели, за това и чао!